Неделя вечера и вие отново сте с Face Control. Изключително съм щастлива, че на този съкровен за всички българи празник мой гост е Пепа Попова. Здравей! Здравей, Ели! Изключително щастлива съм аз пък, че съм ти днес на гости. Благодаря за поканата и за гостоприемството. Много ми е приятно, че аз ще направя първото интервю с теб, въпреки че ти от години си любимия моден репортер на почти всички в България, които се занимават с мода. Сега си се захванала с нещо ново, много интересно. Разкажи ми, всеки ден ли списваш нещо ново в пепитения ти бележник? Всеки ден – не. А когато имам вдъхновение и муза, знаеш, обикновено за творците е нужна муза. Не се причислявам в групата творци, но наистина обичам модата и обичам да пиша кратки истории за онзи свят, в който всички цветове са в хармония, в който силуетите са изчистени и семпли, в който аксесуарите са класни, а жените елегантни, като Одри и Коко. Всъщност пепитеният бележник е вдъхновен от тези жени и е посветен също на елегантните жени. Какво да очакваме в to-do листа ти за новия месец? Да, след моите съвети да отскочим до Лондон, за да видим ретроспективната изложба на Dior в Лондон и примерно последен шанс да видим изложбата посветена на принцеса Даяна и туалетите, които тя е носила, защото всъщност тя във времето стана модна икона. Смятам, че за месец март спокойно мога да остана в София, защото точно тогава е София Fashion Week и пепитеният to-do list ще бъде да присъстваме в хотел Маринела и София Fashion Week. Точно за това съм те поканила, защото не само познаваш много добре световната мода и световните дизайнери, а и българските. Днес темата на цялото ни предаване няма как да не бъде посветена на мястото на България в световната модна карта. Забелязала ли си в колко много колекции можем да намерим части от българския фолклор, може би от шевицата, дори в една от последните вдъхновения на Армани. Аз успях да намеря визия, която наподобява изцяло на български кукери и може би е вдъхновен от Балканския полуостров и нашите нрави. Имаш ли си свои любими дизайнери, които са използвали нещо от нашия фолклор? При всички положения големите модни къщи и креативните директори, които стоят за тях, търсят вдъхновения навсякъде и в фолклора. Ако имахме един Марк Шагал в България, със сигурност бих казала, че колекцията, примерно на Валентино от 2015 година, е вдъхновена от българската шивица, но пък ние, може би, заради турското присъствие, може би е коректно да се казва, нямаме Марк Шагал. И всъщност колекцията е вдъхновена пак славянска шивица, но от Беларус. Единствено заради художника, който има такива корени. Но да, много дизайнери търсят вдъхновение в нашия фолклор. Ако щеш, нека да кажем, хубаво шевици, кукери, розата ни. Да, имам любими дизайнери, които използват този похват. Айде да не казвам световни. Българка, Иванка Христова, която твори, мисля, че в Лондон. Точно и така, всъщност, именно защото използва елементи, които са характерни за България, стана известна и бе забелязана и от Vogue Лондон, и от Vogue Италия, които поместиха снимки с тази колекция, кукерската. Да, успяхме да видим и нейни туалети в едно от предните издания на София Fashion Week. Много цветна и красива да, беше. Да, наистина много хубава. А все пак добрата новина е, че все повече български дизайнери стават известни и навън. Мисля, че най-скорошният голям успех на български дизайнер беше на Невена Николова. Хареса ли ти туалета, който тя беше направила специално за Никол Шерцингер? Много ми хареса. На мен любимия ми цвят и парола тук-таме е бялото. Да. Така че, да, бялата дантела и прекрасната рокля на Невена Николова много ми харесаха върху Никол Шерцингер, доколкото си спомням не за първи път известни личности са обличани от Невена. Преди това Лиз Хърли, ако не се лъжа, също бе избрала туалет на Невена Николова за рожден ден, не на кой да е, на партньора на Елтън Джон. И също се появи точно с рокля на Невена там. Другата добра новина, поне според мен, е, че Никол наистина си пада по България, независимо какви са отношенията и с Григор Димитров. Може би ще продължи да бъде обличана от Невена и нейните прекрасни туалети. През изминалата година
наистина голям успех според мен бяха и ревютата в чужбина на София Борисова. Ти харесваш ли нейните тоалети? Тя е винаги много изискана, използва изключително качествени материи. И да, включително залага и на българските елементи. Много рози видяхме през годините в нейните творения. И миналата година, всъщност, нейната колекция, която тя представи във Виена, сякаш беше един прекрасен преход от българското европредседателство към австрийското такова. Много изискан начин да предадем щафетата. И на мен много ми хареса. Беше наистина много елегантно всичко. Доколкото си спомням, тя беше обличала и Тициана Рока, ако не се лъжа, на червения килим, на наградите на режисьорската гилдия. Така че да, много български дизайнери са обличали във времето известни личности. Даже мога да кажа, че ако трябва да търсим българска следа в историята на модата, световната мода, трябва да я търсим в най-старата парижка модна къща. Всъщност, в началото на миналия век Коко Шанел и всички знаем за легендарната Коко Шанел, се осмелява да направи модна къща, но и още една легендарна тогава дизайнерка, мадам Гре. Тя е била не по-малко легендарна от Коко. Когато вече се оттегля и след смъртта и всъщност, или когато се оттегля, японска компания поема контрола на модната къща и тогава избира Лой Дейвид Клайн за креативен директор, а той пък си взима български асистент Веселин Йорданов. И ако може би бяха положили малко повече усилия тези японци, щяхме да имаме един Карл Лагерфелд от България, примерно начало на модна къща Грея. За съжаление, тази модна къща е затворила последния си магазин през 2012 година, а всъщност е била еталон и за френска мода. Аз обаче все пак успях да открия българска следа във Франция. Това са Ливия Стоянова и Ясен Самуилов, които предполагам ти много добре познаваш. Тяхната модна къща се казва «Мислите, че всичко сте видели на български». Добре, че го казвам преведено, български, да, на френски, да, защото аз не мога. След престоя ми във Франция не искам да рискувам да опетня този език. Знаеш, че сред хората, които са обличали, те са Наоми Кембъл, Кончита Вурст, Мадона. Харесваш ли творчеството им, защото те творят повече от 20 години вече във Франция. Всъщност аз знам за тях точно от публикациите в световната преса. От публикации, например, че Кейти Пери в нейния клип е облечена с прекрасно бяло бюстие и рокля на плисета, тяхно дело. Или пък Мадона с нейната пелерина, която едва не я контузи на един от концертите. Черно и бяло пелерина с много детайли и дантела. Също така, доколкото знам и Бионсе, не доколкото знам, а то си го пише, Бионсе в клипа Formation, да, с така, черната, да, рокля, с голи рамена, красива, пишна пола надолу и огромна дълбока цепка, като за сцена. Разбира се, е тяхно дело. Харесвам ги много. Щом прославят България по позитивен начин, да. Когато заговори за големи рокли, веднага сетих и за Евгения Борисова, която е известна в една друга част на света, Дубай и така тези емирства. Ако си спомняш, за нашия Fashion Week ние направихме специален catwalk за толкова голяма и пишна рокля. Ето сега, като припомни за този допълнителен елемент за пространството, вече се сетих. Наистина тежка артилерия. Изредихме доста дами. Сещаш ли се за някое мъжко име, което е доста известно навън? О, веднага се сещам. Кари Брачоу, красивата култова рокля от Сексът и града и Светослав Колчагов. Жалко, че не се знае много, че именно той е в екипа, който създава тази рокля. Имам щастието да го познавам лично и ти си със сигурност. Едно интервю, което той даде за мой колега Марио Трифонов. Марио го попита как се чувстваше, когато видя роклята на голям екран и той каза: искаше ме се да извикам в салона, това е мое дело, мое дело е. И може би именно заради това, че е искал неговото име, да види своето име върху етикет на подобна уникална рокля, всъщност го кара да напусне Vivian Westwood и да направи своя компания Колчагов Барба. Аз искрено се надявам да чуваме повече за тях и да имаме своя наистина голям дизайнер на модната сцена.
Наистина и хубавото е, че имаме дизайнер дори при обувките. Гио Дивев също е човек, който е сравняван с Манолу Бланик и с най-големите имена в този бранш и продължава да твори. Но защо според теб тези имена продължават да не бъдат много популярни тук у нас в България? Ами защото в България, както казват, никой не е пророк в собствената си държава. Лека по лека, така, придобиват популярност, според мен. Гио Дивев, ако не се лъжа, той се занимава с пиар, с журналистика, по червените килими в Америка. И в един момент, когато казва, и аз искам да видя своето име, не искам да работя за екип, искам да видя своето име върху лейбъл, оставя всичко, отива в Италия и от шампанското на червения килим яде пица някъде в Италия и с папка листове и рисунки се опитва да намери човек, който да му помогне да започне да твори своите обувки и успява. Много добре е, че и на големите церемонии успяваме да виждаме български тоалети. Знаеш, че когато една рокля на дизайнер се появи, независимо дали на фестивала в Кан или на Оскарите, дизайнерът придобива още по-голяма тежест и слава. За мен много сполучливи рокли показа Наталия Гуркова в Кан. Те бяха дело на Ради Лазарова от Блинк. Бих казал от новите български имена, но дизайнер, който има бъдеще според мен. Със сигурност обича да експериментират цветове. Не ли бяха жълтите шапки, жълтите рокли? Да, забележимо. От дизайнерите е добре да преминем и към моделите, защото тази година мисля, че е доста силна за българските модели по света. Веднага тук искам да спомена Кремена Ташлийска. Тя може да се похвали с много световни кампании, но последната за Versace е мой фаворит. Тя и колекцията си струва. Да. Значи скоро такава колекция не бяхме виждали от Versace. Въпреки, че има Clash of Prints, много наслагвания, много различни цветове, култова колекция и култова кремена. Много често си говорим, че за да бъдеш наистина модел на световно ниво е важно да работиш навън. Според теб има ли други имена от българските модели, които в последно време се развиват в правилната посока? На мен много ми харесва едно много младо, много красиво, много по-парижки, финно изглеждащо момиче, Белослава Хинова. Мисля, че тя е втората след Кремена, която точно всъщност така, да. Любимият ми дизайнер Карл Лагерфелд избира лично да дефилира на ревю на Шанел. Даже няколко пъти, ако не се лъжа, да. Това култово круизно ревю с плажа и вълните включително в големия палат в Париж. След това се премести, ако не се лъжа, в Банкок за първи път. Представиха за втори път тази колекция и още веднъж, не знам къде, пак я бяхме видяли да представя колекция. Аз съм убедена, че ще виждаме отново и още по-често. А от по-възрастните нейни колежки, имаш ли любима моделка, която е дефилирала на големи ревюта? За дефилета? Нора Шопова, може би. Не знам за кои, най-вероятно за много големи дизайнери е дефилирала. Няма да рискувам да казвам за кои, но знам, че тя е първата българка с корица на вълк и то не веднъж. И то два пъти. Да. Тази година е много прекрасно, че Евелина Чоева успя да се здобие с корица за хороскопа на вълк, вълк Украйна. Има ли някаква стилистика, която според теб задължително моделите трябва да следват, за да станат популярни не само на българския кетволк? Аз смятам, че нашите модели, които вече прославиха България зад граница, я следват натурални, естествени, грижащи се не само за тялото си, но и за духа си, защото всички те имат хубаво образование, знаят езици. Може би това е ключа към успеха. Много пъти дискутираме и по Cold Fashion, има ли място за мода в България, за големи модни събития. Би ли дала някаква прогноза според теб за развитието изобщо на целия бранш? Ами от няколко години браншът се развива доста добре. Ето, щом чуваме имена на българки на световните модни сцени и големи актриси и певици, също облечени от наши дизайнери, значи аз смятам, че има мода в България. Защо казвам в България? Защото смятам, че там, където дори има един наш сънародник с българско самосъзнание по света, той реално е една малка България и всъщност слави нашата страна. И това е модата по цял свят, българската, която тези български дизайнери показват.
Аз съм убедена, че хора като теб, които представят модния бранш много подготвено, винаги с една прекрасна история, помагат на всички тези хора да станат още по-известни и у нас, не само в чужбина. Те са вдъхновение за мен. Наистина, ти си вдъхновение за нас. Затова аз те помолих да донесеш твоя любима дреха. Нещо, което е много съкровено за теб, много ценно и все пак свързано с България. Дори да не беше свързано с България, пак щях да донеса тази дреха, защото аз смятам, че съм това, което съм, благодарение на баба ми. Нося нейното име. Тя умееше да шие. Много често кухнята във фамилната ни къща се превръщаше в едно импровизирано ателие и трапезната маса се превръщаше в чертожна маса с креди, игли, сантиметри. И... Не случайно си направила пепитания белезник. Да, да, тя, да. Всъщност баба ти вдъхновението. Точно така. И всъщност, защо? Сложила съм перлите, за да има така да, малко... Нещо от теб. Да. Но иначе това са двете блузи, които баба е направила за мен. Била съм подготвителен клас, смятайте колко отдавна. Защо ги нося? Защото първо са от изключително качествен плат. Една дива куприна в прекрасен цвят, който отива на почти всичко в гардероба ми. И отделно имат този персонален елемент, който е направен специално за мен. Тези машино избродирани нежни полски цветя. Това го нося примерно с панталон, сако в черно и перлите. И става разкошно. Ето още една с дълбоко деколте, отново с бродери. Пак дело на баба. Когато съм с тях, се чувствам много красива и като в прегръдка. Прегръдката на баба. Наистина е така. Има ли някой моден трик, който си научила от нея? След като е била толкова сръчна и сама е правила дрехите си, както между другото и повечето български дами едно време, сами са се грижили за личния си стил. Ами, точно модните съвети, които съм научила от нея, са да избирам винаги качествени платове, защото те не са подвластни на времето и винаги да има нещо от теб, от твоята аура. Примерно ето тук бродерията, може да е малка бродерия, примерно някакъв инициал или пък вместо копчета на ръкава да сложиш ръкавели. Това съм научила от нея, да има нещо от теб. Ти самата имаш ли някакви такива шивашки умения? Опитах. Не ми се получи, нямам търпението. Може би списането става по-бързо, резултатът е видим по-бързо, отколкото с шиенето. Наистина резултатът е много добър и ще продължаваме да те следим. На 3 март няма как да не завършим предаването с въпроса какво за теб е България и на къде смяташ, че ще се развие българската мода, защото ти продължаваш да твориш в модния бранш. За мен България е моята родина, която много-много обичам. Много пъти съм имала възможността и така съм се замислила дали да изляза някъде, да живея навън, като сестра ми, примерно в Холандия. Но аз смятам, че камъка си тежи на мястото и така, тук смятам, че мога да се развивам по-добре. А дали има бъдеще на модата в България? Ами най-малкото географски, природно, България винаги ще бъде на световната модна и по-скоро, да кажем, парфюмерийна сцена, защото всяка държава се слави с нещо свое, с нещо уникално. Само в България всъщност расте в Подбалкана, в прекрасната ни розова долина, расте българската роза дамасцена. И тя е любима на всички производители на парфюми, като започнем Dior, Chanel, Fendi, който искаш и никога не им изневерява. Така че дори само географски, България е на модната сцена. Пепа, много ти благодаря. Пожелавам ти много пътувания в извън България, които да ни разказваш по моден и модерен начин, както само ти умееш. И се надявам скоро отново да бъдеш наш гост, защото винаги има нещо интересно, което да ни разкажеш. Благодаря ти за това интервю. Това беше първото интервю. Винаги съм била от отсрещната страна и съм водила хорото и съм задавала въпросите. Надявам се да се е получило. Аз се надявам да ти е било приятно и да дойдеш отново. Приятно ми беше. Благодаря ти. Това беше Face Control на 3 март. Очаквайте ни следващата неделя с най-интересното от модния свят.